Уважаеми колеги, приветстваме с добре дошли за участие в турнира Golden Catch Area Cup 2023. С този турнир ще открием спортосъзнателния сезон на водоема на организаторите от клуб по спортен риболов Twitch Fishing Team, които са предвидели последствие много богат и разнообразен състезателен календар. Наши спонсори са приятелите ни от украинската компания за риболовни принадлежности Golden Catch, чийто бранд е достатъчно популярен в риболовния свят. Конкретно в спининговия риболов компанията е вложила в изделията си целия си международен опит, както и опита на прочутата украинска школа в спининговия риболов, които от вас са били на световното през 2021 година на Михалково, са видяли как украинците буквално ни опътнаха титлата под носа. Така че са школа. Golden Catch заедно с организаторите от Twitch Fishing Team са подсигурили за вас следния награден фонд. Първо място, купа 300 лева кеш, карбонов разгаваем кеп, чанта за риболов Golden Catch и въдеца Волт. Това са наградите пред вас. Второ място, купа 200 лева кеш, карбонов разгаваем кеп и чанта за риболов Golden Catch. Трето място, купа 100 лева кеш и чанта за риболов Golden Catch. Отделно след края на състезанието всеки участник ще всеки от вас ще получи по две клатушки на Golden Catch. Как ще протече самото състезание? Всеки от вас ще получи по една скор карта. Тя е закрепена на едно картонче. Това е вашия пътеводител. На нея са написани боксовете, в които ловите. Ако не беше казал нищо. Тя ги се помисля, че го няма дори. Как са разположени боксовете? Тук от лявата страна, там където е бялата къща, след нея тръгват бокс 1, 2, 3, 4, 5 и вървят и тук до 36. Оттатък от другата страна са боксовете от 37 до 48. Как се прави придвижването? Призоваваме всички да се стегнете на максимум, тъй като риболова няма да бъде лесен. Ще трябва да проявите много творчество, първо да разберете къде е рибата, дали е на дъното, водоема е дълбок около 2 метра и 70-2,80. Тъй че ви трябва първо да разберете къде е рибата и коя е адекватната примамка на която се лови. Надявам се всички да проявите майсторство и да останете доволни от състезанието. Който има някакви въпроси, сега е момента да ги зададе. Все едно. Мартин Спасов. Мартин Спасов. Де е едно танер, сега като извадим единица ги мах. Виж, ще да купим лидер на магнитите. Кое да мах? Като излезе А1, Б1, С1 и Д1 ги мах. Ама аз не помня кои беха. Добре, не знаеш. Гледаш единицата. Така, А10 кой е? Любо продано па 10. Обаче!
Едно. Е, бах, мамата. Една. Малка, чисто, добре. Едно, едно. Много трудни тия риви, бе, какво става? Ей, мамецата ти. Дари е тук пред мен.
Бах, ти е по-големи от огоста, бе. Мишо вика 200 грама. Това 200 грама ли, бе? Нали не мога да пипаме така с кепа, или сега може? Вече може ли, бе? Бат стан, кепа, моля, пипаме рибата. А, е, пак не разбрал аз, бе. Смяна боксовете! Пускам. Пускай, добре. 2-1. Бъде се, че мисля. Ой, Жорката си помисли тук, вика да ти олаби и на мене ми олаби. Много са гадни пипани. Едва ме звам. Да, да, да. Къде изплува на повърхността стави, я ли? Една минута! Доза късмет днеска. Без някакви спорни такива. Тия са ми любимите. 2-2, нали? Да. 2-2. Това направо го направих на гъс. Но моето е също. А, същото е. Гледай твоето проблемо. А, ема ти в джоба, аз у куфара го държам. Взели ли 2 точки? 2-2, да. Така. Кой клонта, да. Но, къде съм сега? 47.
А, Миш, ти още ли си тук, не си ли за риба? Аз тук, за риба съм. Ето тук пред тебе игра една. Получи си проводката до самия край, до самия. Мятай, мятай, мятай. Чай, че закачих. Стой, стой. Стой. Чай, меко отгоре. Май. Оп. Е, готово. Браво. На мен даже не ми да прилича на пастър в тия червени перки. Некво много странно. Ние с тебе ли сме се закачили? Риба ли имало? Сега се откачива. Да, да, да. Даже те чакам, докато не си опреш. Само да не се закачваме. Дигни малко. А, така.
На другия край. На Дунав. Дунав става малка клапчета. Чака мне. Батстан, като игра сам, има ли смисъл въобще да лова? Рибите броят ли ми се? Има, не, пишеш си една риба и три точки. Една риба, три точки, мога много да съм фанал. Но има смисъл да ловиш, не да си правиш кефа нещо. А, добре, ще хода си правя кеф. Пишеш една точка, една риба, три точки. И няма значение дали ловиш или не. Ма каза си правиш кефа, може да си ловиш. Аз две откачения на фаната. Някой закачи ли някаква друга риба? Освен... не, не, друга като шаран, нещо друго. Като вид риба. Е, бах ти малката риба, това дива. Не е джакал това. Родио. Джакал е воблера, където са на книга. Знам. Ползвам ги много тях, ама тук не, не е подходящо. Сега, защото имам много малки грамажи под 0,8. Иначе при това на ета, където ти я извади от 9 и кафявата. Сеща? На нея играех. И като с касая служих та. Ако искаш, ще ти я дам. Сеща намеря с нещо. Ти какво ще ми я дадеш, но това си е твоята. Той има малко риба, бе. Идеално. Добре, че от сутринтара беше така. Давай пак, добре се държа цяло, след не си беше супер.
Нищо. Ама 0 на 0. 12. Сега 21, нали? 22. И 2. А, и 2, да. Близнашки колко е? Виж сега, но да съм беше преди този матч, сега зависи. А колко е сега? Не, не имам идея. Мали. 23. 23 точки. Браво. Аут! Трябва да изкараш бързо. Изкарваш бързо и приземяташ пак. С малко беше вътре, ама беше. Не. Това е вътре. А колко минути? 20 минути. Без смеяне. Не, с смеяне на 10. Аз само без това момчето, като кажеш аут, какво означава, защото той не знае. Добре, не.